Днес на 8 март дамите в студиото ни ще преобладават. И това е нарочно, разбира се, но пък имаме и хубави теми, за които да говорим. Казвам сега добро утро и честит празник на Елеонора Негулова, председател на Националното сдружение на малкия и среден бизнес. Здравейте! Здравейте, благодаря за поздравленията. Този празник наистина е много сериозен и трябва да се отбелязва. Да се отбелязва, да. Напомняме ние често на мъжете да не забравят. Даже още вчера предупредиха господата да си закътат някое и друго стръкче цвете, килер или гардероба, за да не забравяте за днес. Добре. Първо, в лично качество, това, че сте жена, пречи ли ви по някакъв начин да изпълнявате функциите или пък напротив, които изпълнявате? Да ви кажа честно, от 2000-та година, когато беше учредено Националното сдружение на малки и среден бизнес, до сега дамите преобладават в управителните органи на сдружението. И това според мен не е случайно, защото основната част от малкия бизнес в България е семеен тип бизнес или самонаети лица. Така че според мен не пречи и напротив помага, и това е свързано най-вече с качествата на жените, които в бизнеса имат много широко поле за изява. И те сега ще използват, кажете, че тази възможност. Жените по-добре се оправят с бюджетните неща. Ами със сигурност това не е само мое лично мнение, статистиката го показва. Даже ако погледнете в исторически план, в периоди на криза, винаги жените са били тези, които се включват активно и помагат за решаването на такива проблемни ситуации. Подобна е картината и в България след 2008 година, когато в създаването на нови компании или броя на самонаемането, жените започват да стават все по-активни. Така че ние имаме сериозни доказателства и факти да считаме, че жените са много сериозен резерв и в икономически и в социален план и би трябвало да се подкрепят, и не случайно в политическите документи на европейско ниво има сериозни стратегии за подкрепа на женското предприемачество. Между другото и в България има създадена такава стратегия. Сега остава да я приложим, защото вие знаете, че ние сме царе на стратегиите на хартия, но докато те се превърнат в реалност и мерките заработят, така минава повече време. Като казвате за тази стратегия, но преди това да не пропусна, казвате на различни нива, дори на политическо, което сега не знам дали случайно или не, но пък Тереза Мей се нагърбва с така кризисната ситуация около извеждането на Великобритания от Европейския съюз. Пак жена с това. Да, виждате, матриархата помага. Матриархата. За стратегията, която така раньше споменахте, конкретно за малките и средният бизнес, тя какво влияние би оказала? Ами би оказала сериозно влияние, защото това е един от резервите за икономически ръст в България, женското и младежко предприемачество, и особено насърчаването в такива части на нашето общество, които всъщност в момента са в латентно състояние, имам пред някои етноси, женското предприемачество в определени територии на страната. Така че не случайно в докладите на Европейската комисия, които правят прегледа на Small Business Act, актът за малките и средни предприятия, всъщност това е установявано като дефицит, че недостатъчно са мерките за подкрепа на жените в бизнеса, и поради тази причина Министерство на икономиката създаде такава стратегия преди 2 години. Сега очакваме да бъдат приложени конкретни мерки, които да бъдат финансирани през различните оперативни програми или национално съфинансиране. Аз мисля, че тук леко притеснихте колегата зад камерата и той започна да събаря разни неща. Но това е по вода, ще върви на жените в бизнеса. Ще върви по вода на жените в бизнеса. Като говорим още в тази посока, необходими ли са още целенасочени стъпки и на политическо ниво, и на вътрешно фирмено ниво по отношение на поддържане някакъв баланс в този аспект? Абсолютно, и това е въпрос на култура на управление на ниво държавна администрация, общинска администрация и в бизнеса. Сега по отношение на корпорациите, големия бизнес, там нещата са малко по-добре, защото в техните планове и стратегии за развитие има въведени квоти за участието на жените в управлението, за нивата на техните възнаграждения. Докато при малкия бизнес нещата са малко по-трудни, защото в по-голямите случаи от статистическа гледна точка се вижда, че жените, собственици на предприятия, всъщност или на малки фирми,
са много по-малко, отколкото би трябвало да бъдат или има потенциал да бъдат. И в този смисъл необходими са такива стъпки. Още повече, че ако погледнете данните, ще видите, че в България нивото на възнагражденията е с около 25-30% така, по-ниско. Така, едни от последните данни на НСИ. От това на мъжете, което е доста повече, отколкото средноевропейските нива, които са под 20% тези разлики. Даже в някои страни 10-15%. Но пък има други аргументи в тази посока. Експерти, които разглеждат случая, коментират, че това е така, защото голяма част от жените просто работят в сфери, където заплащането е по-ниско или една голяма част от тях пък избират, дори предпочитат да работят в такива сфери. Ами не бих казала, че някой така съвсем съзнателно избира да работи в по-ниско бюджетни сфери. Напротив, в повечето случаи това е просто защото няма друга алтернатива. Действително, около 15-16% от заетите жени всъщност работят в ниско бюджетните възнаграждения. Ами там може да вземем шивашкия сектор, в земеделието, здравето, на други места, сестри, да, има такъв момент. За съжаление, тези проблеми ще се преодоляват дълго време. Аз гледах един доклад на Европейската комисия, че с тези темпове, с които се движим в момента, ще са необходими някъде между 60 и 70 години, за да се изравнат възнагражденията, ако се движим с този темп. Но това е въпрос на, както казахме, политически решения и осъзнаване потенциала и ролята на жените и като наети лица, и като самонаети лица, и като предприемачи. Но в крайна сметка пък не може да се изправим срещу обективни обстоятелства. Има браншове, които няма как, примерно шивашките цехове, там мъжете малко трудно бихме се пласирали добре. Абсолютно. Там, където жените са в вихъра си, така да се каже, добре да бъдат подкрепяни, да се развиват тези бизнеси с потенциала, който има страната, тези традиционни отрасли за България. Но жените доказаха, че и в високотехнологични бизнеси, в иновативни бизнеси са много силни. Креативността, която те носят по природа, много им помага по отношение на това да търсят решения на критични ситуации. И не случайно в последно време се вижда, че патентите и полезните модели, авторското право, всички тези така чисто фактологични регистрации показват, че жените са много активни и дават своя принос за развитието на икономиката в България. И в този смисъл бих могла да кажа, че ако се заложи на жените по отношение на решаване на икономически въпроси, това би имало и много сериозни социални ползи, тъй като, вие знаете, жените имат много сериозна социална роля на всяко едно ниво на общественото развитие. Така че това е, според мен, една национално отговорна задача и правителствата би трябвало да бъдат по-активни в това отношение, защото ако погледнете времето, в което са предвидени специфични и специални насочени към жените мерки, това са последните години. Преди това е била така развита тенденцията, идваща от социализма, където жените са активни, приети като равнопоставени и прочее, но е външната страна на нещата. Все още доказването на жените е нещо, което е в техните ръце и трябва да продължава да се случва, за да доказват своята значимост и роля в обществения живот. Но пък като цяло се оказва, че на базата данните в целият Европейски съюз сравнително добре стоим. Ето, например, на втора позиция сме и го държим така с годините по менеджерски позиции, заемащи жени. Да, това е много добра новина, но винаги може повече. Защо в нещо да не сме на първо място или да определяме някаква тенденция? Още повече, че в демографската ситуация, в която в момента се намираме, тази роля на жените би могла да бъде още по-активна и не случайно се създават все повече организации на жените, не само в бизнеса, като фондации, неправителствени организации, сдружения, които имат за своя кауза подобни инициативи и допринасят много съществено. Те участват в различни консултативни органи към различните ведомства и министерства, които имат отношение към тези процеси. И аз се радвам, че като гражданско общество тези позиции все повече получават гласност, защото доказват своята значимост и приложимост. Вслушването в техните предложения е един от начините да се постигат повече резултати. Но пък има ли случаи, в които не бива и много да се прекалява? Ето, аз ще насоча вниманието ви към една от срещите от вчера на ниво посланници, пак с тези професии мъжка и женска.
Ами да, според мен жените все пак трябва да запазват някои завоевания, които имат и не винаги да се стремят на всяка цена да постигат така изравняване, което в един момент може да се обърне като бумеранг спрямо тях. И в този смисъл това е въпрос и на личен избор. И според мен и на нивото на обществената култура по отношение на тези, на разбиранията за тези въпроси. Вие знаете какви дебати се развихриха покрай Истанбулската конвенция. Радостно е, че днес говорим за жените, за тези, които се припознават като такива. И според мен живота показва, че всякакви такива дискусии в един момент стигат равновесна точка, защото хората осъзнават, че социалните и други роли на двата пола идват изконно от началото на човечеството до сега и много трудно се измисля нова топла вода. В този смисъл съм спокойна, че данните, които показват развитието на българската икономика, на българското общество във връзка с ролята на жените, са много позитивни. Това дава стимули на новите поколения да бъдат активни, младите дами да се включат все по-активно и вие виждате какви резултати те показват на всички фронтове, и в спорта, и в изкуствата, и в бизнеса. Сега, понеже ние много се сравняваме, пък и така си тръгнахме като членство в Европейския съюз с Румъния, там се оказва, понеже заговорихме преди малко и за нивото на заплащане, там се оказва, че в Европейския съюз те са първенци по уеднаквяване на заплатите мъже-жени. Румънците, между другото, така доста сериозно ни изпреварват в много отношения и това е едно от тях. За съжаление, ако погледнем последните години, ние изоставаме в тези положителни състезания. В началото, когато тръгвахме към присъединяване към Европейския съюз и след 2007 година, ние бяхме малко по-напред от тях. За съжаление, отстъпваме и тук, и на други места в това състезание, така че би трябвало да гледаме добрите примери и да се възползваме от това, че сме много близо, имаме възможност дори чисто физически да правиме посетителски визити и да видим какви решения взимат румънците, за да са по-напред. В този смисъл аз ги поздравявам и се радвам, че така на Балканския полуостров има добри положителни примери в това отношение. И на финала да ви питам за сдружението Малкия и средния бизнес, как тръгва тази година? Тази година ние навършихме пълнолетие, 18 години от своето учредяване и сме много щастливи, че за този период от време останахме политически и икономически независими като организация. Сега на нас ни предстои много сериозна задача, защото преди дни получихме съобщение, че сме преизбрани за изготвяне на доклада за напредъка на България по отношение на политиките към малките и средни предприятия от Европейската комисия, което е една много сериозна задача. Така че предстои ни да оценим по 10-те принципа на акта за малките и средни предприятия как се движи България по отношение на втори шанс, предприемачество, умения и иновации, единен пазар, интернационализация, прилагане на принципа мисли първо за малкия, доколко в България всички тези принципи се осъзнават на политическо и ниво вземане на решения. И този доклад се очаква да бъде готов някъде към края на пролета. Така че задачата ни е сериозна по отношение на тези ангажименти. Няма много време, реално погледнато. Няма много време, защото се забави търга тази година. И другото, което правим е последни така обучения по отношение на достъпа до финансиране от публичните фондове и програми. Да, тъй по като доклада, свърша програмния период. По доклада ми се иска още малко, понеже това е много интересно. Какво ще пишете там? Ами ние миналата година също го изготвяхме и сега се надяваме да отбележим някакъв по-сериозен напредък, защото от 10-те принципа за миналогодишния период имаме така средноевропейско ниво само по 2 принципа, за съжаление. Доста изоставаме в редица от тях и най-тежко е положението по отношение на иновациите, което е един много сериозен белег, че България не се развива с необходимото темпо в редица сектори и по отношение на образование, и по отношение на кадри, които влизат в икономиката, и по отношение на мерки за насърчаване, на генериране и внедряване на иновации. Тези проблеми, традиционно свързани с скъсване на връзката между наука и бизнес, образование и бизнес, рефлектира драматично. Така че ми се иска да видя тази година как ще се движи напредъка по отношение на умения и иновации, защото това рефлектира върху нивото на конкурентоспособност директно. Вие знаете в момента икономиката на знанието, това е което предстои да се случва и докато не го разберем в България, ще изоставаме в тези насоки. Да. Добре, очакваме тогава доклада с нетърпение. Когато е готов, ще е интересно да го
изкоментираме и в студиото на Европа сутрин. Благодаря ви, че ни гостувахте днес. Още веднъж хубав празник. Благодаря. Елеонора Негулова, председател на Националното сдружение на малкият и средният бизнес. Останете с Европа сутрин и новините ни.